Хайде пак. Айде. Дръж, Ели, дръж. Хайде пак. Хайде, хвани пак. Дръж. Пускай. Тя с нека те пуснеш долу надолу да цът. Хайде, хващай. Така остави да пусне тя. Остави я. Пускай, Ели, давай. Абе, какво правиш ти? Пускай. Пускай. Гоги, да ти кажа, това ти стига за рамене. Пускай. Бум. Пускай. Дръж, Ели, дръж. Пускай. Ами сега бабата ще снима, бабата ще я кача в интернет 100%. Пускай, Ели. Браво.